Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще спасяваме заложници. Ще играем играта, която е подобна на Human Fall Flat и се казва SOS Ops. Преди да започнем, разбира се, ако желаете още на нея, когато пускат нива, защото сме минали абсолютно всички, а това го пуснаха преди няколко дни то платено, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, за всички, които не са видяли, в влог канала имаме качено ново видео, където се завръщаме в Ome TV. Така че, ако искате още епизоди на Ome TV, отивайте и го гледайте. Линк към него ще намерите долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и пожелавам приятно гледане. Какво правиш, бешарек? Що му отвличаш? Не! А виж, аз даже мялкам, чули го това? А ти ли мялкаш? Аз мисля, че някаква котка просто има. Не, ето бе, котката е бе, просто си! Аба аз съм, излез не е котката! Излез от тука, котка. Аз съм, не е котката. Това е куче. Чакай, чакай. Е, ще удара със стола! Да ти със стола! А, нещо си ял повече захар. Чакай, чакай, виж какво ще направя, виж. Стой малко, пусни ме! Рекси! Дръж! Ще ми направиш заклинание като Хари Потър ли какво? Да, ще превърна в куча. Аз съм Волдършрек. Шнай. Днешната мисия ще бъде да спасяваме заложници. Като това е най-високата трудност. И след това ще имаме награди, които ще ни се отключат. Монстър, котка ли изнасилваш? Не, ти я изнасилваш. Аз само тя държа. Да. Така. О, не. Монстър е? О, Харе, ще ти го купя, защото не мога да чакам. Чакай малко, да не ти се свидят 80 цента. Не, на тебе не ти се свидят. Да, предпочитам да си купа дъвки. Добре, брат. Ние в заведенията оставаме по 40-50 лева бакшиш, той нашия. И аз по толкова, бакшиша не, аз толкова само за яденето. Айде, свали си я веднага. Шрек се върна! Шрек ми дължи 1,50. Не ти държа 1,50. Ай, за всичките пъти, когато съм идвал 2,50, ще се откъсна от сърцето. О, вау! Така, добре. Аз имам големи автомат, не ме интересува. Ще те застрелял! Хари Потър, спаси ме! А, монстър, свършиха ми патроните. Проклета си! Проклинам те! Ай, вземи нещо! Вземи дигала! What, има танк! Може ли да стреля? Това е Катюша. Майк, какво е това? Как го въртиш? Е, се смисля. Я пробвай ти, как се слиза? Десен бутон. Я! What? Как е малко? Стой! Стой да те застрелям! Оле-ле! Абай, аз умрях. И аз... Опа! Айде да почнем. А, монстър е нещо бъгна тука. Каре оръжието. Леле, мале. Това се е, фанал съм го, това се е, едно съм Джеймс Бонд, помощ! Кръстосал съм оръжията, не мога да ги изправя. Давай, качвай се. Чакай, бе, ще ме убиеш. Ето бе, спокойно. Сега, трябва да спасим заложниците и да са живи по възможност. Аз ще ти покажа как се спасим. Мале, аз съм с каластика! Аз съм с RPG-то. О, монстъре! Умряхме преди да сме започнали. Това не се брои за смърт. Да. Така, шут. Само ще ти чупя главата! Айде, че таймера отброява! Айде. Тига си се гърмял! Аз ще ги изтребя тия. Искам да взема граната. И ще взема... Не, това нещо, другото също. Добре. Е, така. Готов съм, айде. Бягай! Това се трябва... Не, Люсе! Едвам ги взех! Еми... Не знаех, че като пусна директно гърми. Добре. Ама това, RPG-то трябва да го задържаш, това веднага. Чакай! Мале, това го гръмнах. А, ето на там!
Чакай ме, чакай ме, мръдни се, гледай сега какво ще направя като влезем. Защо си с две? Мо, ако ме гръмнеш директно... Да имам и RPG, да имам и M-ка. Така, стой, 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 стой. Чакай, мърдай, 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 гледай. Шрек! Леко ще им стане. Човек ще ни самоубиеш. Не, просто се мръдни, искам да направя изстрел. Ама, разкарай тая базука. Няма да разкарам базуката, аз с нея ще изстрелям първо. Оле-ле. Самоуби се, нали? Паднах от прозореца. Така ще кажеш. Абе, чакай, взем граната. What? Леле, леле! Добре, няма ще да го отрепя. Пъжито, защото е на практика невъзможно. Ми казах ти. Стоп, ей тук има човек. Ай, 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 трепат ме. Залягам. Идвам, вас е... Монстър е помощ! И майки, ау! Ау! Къде си? Избил съм, застреля ме. Стой малко. Не, ще го застрелям аз. На къде е пътя? Знаеш какво, аз ще взема помпа. Тук ще бъде най-удобно с помпа, като че ли. Изчакай ме! Бате, то ще ме убие, помощ! Ммм, помощ! Мари! Уби ме! Уан Дуан на ме бога, брат! Трудни са! Това е най-високата трудност в играта, която има. Виждам. Стой! О, един по-малко! Помпата е много добра тук, човек. Защото е на близко разстояние. Така. Давай. Отивам за първият заложник. Идвам, изчакай ме. Оп. Оп. Накъде отиде ти, не те бе. Убих още един. Чакай, сега ще ги застрелам. Леле, спърнах се, стой, стой. Ще го убия, ще го убия, стой. Прицелвам. Я искам да гледам, искам да гледам. Стой, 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 стой. Давай. Той зави за тъгъл, стой, сега ще го убия. Абе. Е, го тук за тъгъл е. Сега ще се гръмдаш, ненормалник. Нема, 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 нема. Ай! Аз ти казах! А! Ма, не, ти ме удари! Не съм те! Те се респаумват, монстъре, побързай! Идвам! Помпата ги ланшотва! Идвам за единия заложник. Не, брат, стой, че се! Преби се, нали? Да. Але, то сдигава, направо ме съсипа. Мале! Това ще бъде много трудно! Трябва да ръшваме двамата! Стига си взимал от мене оръжие, бе! Монстре, ще те застрелям! Чакай, бе, спокойно. Не, бе, не, бе. Не дей! Еми, ще умреш, защото... Само си сар... Чакай, бе, ето сега да сме двамата. Взимаме една граната в едната ръка. Той аз чупи нещо тука. What? И ще ела отсам. Ела отсам. Ще влезем през прозореца. Ето така. Чакай ме, чакай ме, идвам. Пергиша! Мале... Пергел бозайник. Ма помпата има само 6 изстрела. И какво? Ланшотва, ако го оцелиш. Чакай, той ще го оцеля. О, през прозореца, брат, направо го хедшотнах. Така. О, въй колко съм добър вече. Ставам за крадец. Чакай ме. Така. Ето го заложника. Трябва с какво да се хвана. Така, аз имам заложника. Дори бе. Чакай бе. Мале, той е много тежък. Влача го! Оп, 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 да ме дръпнеш! Аз как се качиш? Аз как се качих? Няма да те дърпам. Ето, успях, едва ме успях. Така, стой, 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 нося го. Това... Така, добре. Господин заложник! Вие сте спасен от най-добрият отряд. Не се притеснявайте. Да върля гранатата на някой. Да, умрях. Някакъв наръчен затъгъл има. Браво, Шрек! Така, готово. Един заложник е спасен. Знаеш какво? Ще взема бомба. А, ето, измисли го, виж. Ще взема Узита. И P90. Така. Взех Бизон и P90, човек. Е, така си. Я чакай малко. Стой да пробвам бомбата как се хвърля. Гранатата е шит... Просто ще гръмне в тези. Добре. Ако я задържиш твърде много. Така. Взимай, препоръчвам ти да вземеш някакви по-леки оръжия. Стой, стой, стой. Взимам граната, айди, идвай. А само граната ли? Да, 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 бързо горим оръжия. Така. Чакай ме. Много си бърз, защо си толкова бърз? Аз май бъгвам заради оръжията. Ами, взимай по едно. Не знам от какъв зор носиш по две. Човек! Граната! Аз ще ги убия, ще ги убия. Аз ще го гръмна! Айде, готово! Така, един долу. Мисля, че още един. Психопат такъв! Който се покаже е мъртъв. Добре, ходя за теб. Пази ме. Майко мила!
Хвърли ми едното оръжие! Хвърли ми едното оръжие веднага! Ти имаш оръжие, бе! Абе няма, то гръмна с гранатата, дай ми го едното! Не мога ти го фъра, не мога. Десен бутон! Не, ама, Васе! Еф! Ти ми и двата ми бутона! Така, дай ми са, ей това. Ма аз целта ми не беше да ти носа на тебе оръжие, да си... Оръжие. Мръдни бе, стрелям тебе! Забеляза, че ме стреляш. Опа. Можеш да спреш, нали знаеш? Ау! God damn, добре, убих двама, убих двама. Вай, това е много яко. Така. Идвам за заложника. Убиха ме. Убиха ме в гръб! Бягай, заложник! Къде си? Ми е базата, те чакам. Айде! Давай! М-ката! Внимавай с тия пиленца. Аз оцелих вече едно, нищо не стана. Гърмят! Мале, за 20 минути! По принцип е възможно, ама ако сме и повече хора. Много се респалмат, аз очаквах да не се. А, оръжието ми не влезе. Давай да влизаме просто да ги убиваме. Така. И то път, ако видя пред тебе, не спри да стреляш. Давай, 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 давай! Мале, свършиха ми патроните. Добре, мъртъв, стой сам! О, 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 о! Тол, стой! Тук в... Дай по това, дай по това! Мале, изядоха ме. Помощ, помощ! Трани помпа, трани помпа, да, аз ти казах! Застрелях ги, застрелях ги, застрелях ги! Взимам заложник... Аааа! Аркейо! Вой! Той се гръмна с мене! Психопат такъв! Човек, тък му взимах заложника и той се съживи пред мен! Ето го плана какъв. Взимам една, в едната ръка помпа, в другата емка. Според мен с едно оръжие е най-добре. Виж как ги взех. Оле, човек, за 8 минути сме взели един заложник. Ние сме най-лошите полицаи. Койно? Той ме оцели в петата. Ти ни смяташ за полицай? Да. Тайни агенти. Не, не, рандоми, аз съм Шрек. Шрек от коя е полицай? А, монстре, пази ме, пази ме, монстре, бързо! Още къде си, бе? Аз ги застрелях. Така, добре. Къде си ти? О, не. Познай. Познай, бъгнах заложника. А, изкарах го, изкарах го! Но умрях. Ти дали успя да убиеш някой? Убих, да, убил съм към 10 човека. А, да, виждам, за това си мъртъв. Сега умрях, убих един и един ме изгърби с помпа отново. Идва. Ама, ела се... Дай да влизаме заедно. Та и моля ти се, идвай с едно оръжие. Ето, дали съм с едно или с две, няма значение, просто стрелям в различни посоки. Но едното винаги хитва. Така, бавно и спокойно. Сега съм с картечница само. А, има много хора, много, много хора има. Дава бавно да влизаме, чакай ме! Давай, давай! Аре да, нали оцелваше! Абе, стана му нещо, бе! Така, долу! Ох, долу! Убив го, убив го. Идвам. Картечицата да най-добра, само трябва да стреляш лека по лека. Така, насам. Трябва взем. Чакай ме, тук има помпа. Стоп, така. Заложника е тук. Айде, спасявай го. Пази ме. Пазят. Взимам го. Господин заложник, идва с мене. Давай, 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 върви, върви! Оп, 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 сега ще се респаунат. Така. Аааа! Ох, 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 вой, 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 вой. Добре, още един заложник е спасен. Оцеля ли? Добре, оставям го, идвам с оръжие. Мали... Аз се право ще дойда с тебе да си презареди помпата, защото... О-оу, монстре? Не! Побогни ми. Не! Не ми кажа, че трябва да се отираме заради тази твоята глупост. Ама аз не съм виновен! Ко да направя, че той се заклещи във вратата, брат? Ако някой може да отбъгне нещо бъгнало... Чакай, стой, стой, стой. Стой, не затвори вратите. Брат, трите го отзад просто. Затвори вратите. Ето, изкара го, изкара го, изкара го. Да, трябваше да затворим вратите за дълго. Ох, мали... Ама гели го, той си мята като риба на сухо, как да не го бъгна. Ми като котка е. Не стига, че го спасявам, па и подскача. Виж го, ненормалника, излезе! Ей! Върни го, върни. Защо бягаш, бе, психопат?
Човек! Явно не иска да бъде спасен. Ще го сложа и тук отзад. Качвай се. Вземи си картечница, не се шико. Застреляй го! С нея... То с всичко ланшотва стига да ги оцелиш. Да го застрелям ли? Не. Но той излезе! Не излязал, не излязал. Укрути се, укрути се, укрути се, укрути се, спокойно. Най. Така. Взимам P90. P90 е шит. Не бие демич. Бие, бие. Не бие. С картечница. Мале, проблема е, че останалите са още по-навътре. Чакай, съм внимателен. Аз съм изключително внимателен човек. Дали? Тези мотори от играта ли се чуват или от блока ти? Ела насам. От играта. Не съм се отворен прозорец, че не чувам мотори. Ама ще е хубаво и ти да вземеш някой заложник. За какво? Ами... Да изкарваме по двама. Добра идея. Ох бе! Ох бе! Убих го, убих го, убих го. Зад нас. Зад нас още един. Така, припадна, припадна. Мали... Приспали го? Не, не виждаш ли, че изчезна? Не. Един изстрел от картечницата ги убива. Така, пред теб! Умря ли? Е, тук за това има, за това има, с това ще се покажа. Мали, то с какво беше, бе? Чакам те, чакам ти, идвай с оръжие. Тук има два заложника. Трябва ми помощ. Идва. Чай се сгърмя патроните, за да... Леле, топ, ся ли, бе? Не! Виждам ги отгоре, къде минават. Той се самоубив мен! Стой! Изчакай, бе. О, човек! Чакай, не, чакай, чакай, чакай. Трябва да го хвана в дясната ръка. Това е направо скандално. Колко е зле. О! Няма да коментирам как се самоубих току-що. Така, там има два заложника. Трябва да ги изкараме едновременно, според мен. Мале, мале, мале. Защо? Трябваше наляво да минеш. Това е мега добра стратегия, така да със ъгъла да се покажем. Да, знам. Давай. Припадна. Ей, колко добър старах, бе. Оп, почта един зад ъгъла. Давай зад нас, ти гледай зад нас, аз гледам пред нас. Окей, се почти го изчистих. Къде си? Стана само един. Заклещил съм се. Къде си влязал, бе, пич? Оня предния ти ето бяхме. Къде си ти? Оня предния те няма! Например. Васе, при диваните, къде ти има двама съм? Не, защо не си там? А ти си умрял. Не, защото ти не беше на правилните, не ми говори. Защото буква... Да, аз стоях на другите, на които бяхме предния път. Напротив, на тези не сме били. Напротив, просто минах отзад. Значи искам да ми гледаш клипа! Избих всички, освен един последен, който беше се скрил зад един диван и не можах да го видя. От тук наляво е там, където не, бяхме. Виж, чакай, бе, ето, виж къде минах. Не си минал от тук, аз бях тук допреди малко. Виж, ето насам. Чакай, не, аз минах тук, аз минах отзад, това ти казвам, че минах отзад. Еми тогава? Избих всичките отзад. Еми, мене ме уби. Ето тук. Вой, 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 вой. Тебе. Ау, ау! Добре, оставам оръжието и взимам заложника, човек. Знаеш какво, моля да взема два заложника едновременно. Можеш банан да вземеш. Да, банан ще взема, наистина, ау! Не бе, не бе! Ей, сега ви съсипах. Монстрела. Там съм. Идвам. Ааа! Ще ви изрендам всичките до един. Извай бързо. Аз ще мина отзад пак. Откъдето искаш минавай, по-бързо само. Убихаме, за... Убихаме, те са си стакнали четирима на едно място с помпи. Планшотнахаме веднага. Боже мой, боже мой. Моля, взема заложник и да върви и с оръжие и с заложник. Можеш. А те пуснах си оръжието, бе изискам. Кадем? Аре бе! Не мога да хвана заложника! Добре, хвана го. Идвам, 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 идвам. Искам да видиш с какво съм. Маре, ма той е много бъгаво, той е заложник. На хора има човек, на хора има човек, който ме изгърби с помпа за тъгава човек. Чакай, чакай, пристигам, пристигам, аз съм с тежката артилерия. Въяма, защо се дърпаш, бе, пич, аз те спасявам!
Чакай, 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 онзи ще те убие. Трябва да го изчистя набързо. Не се притеснявай, братле, аз съм с... Абе, ще те убие с помпа и ланшотва. Така... А, зад мене. Там. Мале, приспивам ги. Оба, мръдни, мръдни, ще това трябва да го убия. От тук. Монстър е, ще ме. Мръдни, мръдни. Аре, излизай. Излизам. Чакай, че това оръжие е по-тежко от живота ти. Да, аз съм много добър с RPG-то вече. Така. Оп, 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 оп. Така, готово. Този е оставен. Стой тука да не те плясна. Стоп. Добре, нека си подскачам. Аз ги штрепвам вътре, не им дам да се разпалнят. Идвам! Аз това не го знам дали е само с един пълнител, тъй като имаше адски много патрони в него. Ами аз ще... трябва да дойда, за да си презаредя RPG-то, защото свърших. Ама... Стига си го взима от това RPG, бе! Ама с RPG-то ги избивам най-лесно, човек. Много е нубско! Не може другите просто... Не... Така ги хваща, че не мога да ги насочиш. Оп. Готово, аз тука ги мелям вече наред, казвам ти. Станах професионалист. О, не, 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 не! Добре, мъртъв. Тук някъде трябва да има още един заложник. О, леле, майко, много хора. Види, двамата, идвам бързо. И аз ги убих, чакай. Заложника избягал. Ха! Сега се събрал лайката. Аз изтребих в началото хората, така че... Аре, де! 90-то. Убиват ме. Ти убиват ме. Играеш. Ух. Не успях. И чакай, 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 чакай. Сега ще игра с калаштик. Айде, взе хемка, без искам. Брат, виж как го е хванал, как да игра така, погледни го. Е, какво му е? Абе, настрани го, държи ме. Гледай. Я се ядосай. Бъгва му в главата, мисля, че шапката е проблем. Долу, внимавай. Провеявам за тъгъла. Остреляш, бе. Е, тук има за тази врата, не научили. Ох, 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 давай. Долу, взимам заложника. Добре, пазя те. Пред теб, пред теб, пред теб ще излезе. От другата страна, бе, пич. А, хедшотнах. Още един идва. Не! Убих. Тихо. Още един. Добре, вземи го. Не, удариха ме в газа. Чакай, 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 задръга го, давай, взимай го. Бягай, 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 бягай. Ай! Убивам, убивам. Аре, умри, бе. Прави, бягай, има. Монстре. Падна. Маре, какъв хедшот му набих. О, не. Добре, ти си... милото монстърче. Чакай, чакай. Взех го. О, не, още един се респауна. Как имаш толкова много патрони, бе? Е, те се респаунват патроните. Оп, оп, оп. Добре, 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 тук съм, тук съм, тук съм. Чакай, чакай, патроните не ти свършват, така ли ми казвам? Еми да, поне за емките. Мали, ние вече 20 минути. Няма да взем 3 звезди. Добре, давай за 2 тогава поне. А този е бъгнал, той левитира, брат. О. Не видях кокошката. Лош. Добре, чакай да взема яска лашник. Какво, от тия тука, което иде е ланшот в главата. А, да, ако играта ми позволи да се прицеля в главата. Няма ли first person? Не. Давай, давай, искам да взем поне 2 звезди. Аз съм главата си, защото има много штръкнали неща и не мога да видя... Еми, Шрек, какво да ти кажа? Дай тези, ще ги вземи двамата човек. Добре, ама чакам те тука. Айде, влизай. Чакай, че тука са... Това ще има. Стой, аз ще ги таковам. Аз ще го таковам, готово. Няма никой. Сектор клиър, сектор клиър. Двама! И двамата умряха! Давай, взимай това отпред, аз отивам този отзад. Мале, той е къде са го дянали в офиса. Масе, като куче съм, помощ. Чакай, аз не мога да го хвана. Взе го! Този трябва да се движи с количка. А, what? Давай, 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 блъскай, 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 блъскай. О, това е много яко как се го направили. Монстре, бутай го, не му се качвай в количката. Използвай го като защита, давай. Па правя, ама...
Всъщност ние трябва само да му седим в кръга, той сам ще се движи. Дори не е нужно да се таковаш. Сега ще мине по най-дългия път. Монстър, защо не си с оръжие, бе, брат? Падна. Чакай, той ще го бие на мене. Не можеш. Готово. Ти ме уби. А, не съм те. И ме респавна върху сградите отгоре. А, аз не съм те убил. А, ти ме уби. О, не. Аааа, заклещих се, помощ! Приятеля му го... Чакай. Вой. Приятеля му го застреля, човек. Добре, че е такова, защото аз не можех да стрелям. Сега обаче стана проблем. Аз съм на малко хелт, екрана ми е в червено. А количката се движи изключително бавно. Мале, ние ако знаехме, щяхме да тръгнем директно за този. И да го използваме като защита. Да. А, добре, хилнах се. Между другото, като не те стрелят, определено време се хилваш. Човек пред мен. Това беше ясно и преди това. Не го знаех. Вой, оцелих ли го? Май не. Давай, още един. Айде бе, монстре, къде си? Не мога да фана с дясната ръка, като хората някое оръжие. Което... Човек, аз си скарах количката. Искам да те изчакам да излезеш, ама ти няма да излезеш никога и се респавнах. Бях пъкнал върху сградите отгоре. Кой ти каза, че няма да изляза? Аз съм почти на изхода вече. Да, да, ама то няма да... Това не е нищо. Тук ще стане проблем, май. Добре, давай. Идвам. О, не. Не, излагаха ме! Убих го. Не си убил правилно, обаче умрях. Убих и двамата. Идвам. Така. Проблема беше, че се спауна един отзад. Как го хвана това? Аз ти кричвай, вършиха ми патроните точно като то дойде. Тупо ми продължава да го бута обаче. Много лесно умираш, ми се струва. А, пич? Па, не разбирам как играеш ти това нещо. Това е невъзможно. Не знам дали ми е от шапката, но моя не мога да си държи оръжието напред. Удра си го в главата. Долу, двама... Пиши му нещо в главата, опрей си скапаната. Долу... Патрони нямам. Остре по... В гръб. Изпи гяма ти умря. Давай, гони... Бутай това с количката, аз ще се върна за другия. Това с количката е по-важен. А, хабиш си всичките муниции. И така. Няма... Не, пускаш оръжието на земята, като пускаш оръжието на земята и пак презрежда. А, ясно, не знаех. Айде, мога да гледам в небето, от скапаното оръжие го държи. Как да стане нещо? Така. Мале, другия къде остана, обаче доста назад. Аз зад мен мина някакъв. И се взриви, направиха ми камикадзе. Добре. Ела, приятел. Аре, ръка! Монстр, идвам към теб. Аз умрях, направи ми камикадзе, ти каза. Добре. Аз ще го бутам. Айде, приятел. Какъв е този път, бе? Ние от тук не сме минавали до сега. То май го изкарахме, нататък май няма вече такива. Има. Насякъде има. Не! Ето излизаме през задния такова. Дето не сме минавали ние. Еми, джиджи. Идвам. Така. О, идва! А, това си ти. Мале, шагам да застрелям. Кокошки, ача, айде ти натисна бутона. Оп. А, знаеш какво, направо ще... Насилствено ще отворя. А, насилствено, няма да можеш насилствено. То сме на другата страна, бе, пич. Оттам ще си тръгнем. Така. Знаеш какво? Оставям си оръжието, вече не ми трябва. Браво, бе! Трябва да ни наемат като тайни агенти. Много сме потайни. Изобщо не разбраха, че се стреля. Нали? А този можеш да прави такива движения. В момента не пипам нищо. Гледай какво прави му. Така, готови сме. Не, какво прави му след това? Монстър, пъгнаме! Айде, Васе! Оп. Главата ми. Защо не ми каза, че... Помощ! Изкарай ме! Не мога. Готово, излязох. Въй, давай да убиваме 6 човека. Да ги избием всичките, добре. Пише 6 човека да убием. Аз почнах по тия нашите да стрелям тук, заложници. Не, бе, остави ни заложниците на мира. И те не са ли хора? Ти си по-просто бъчва! Оцелях някак си. Как оцеля на моя екран умря? А. Паднах на твоя екран, ама оцелях. Не ги виждам тия кокошки, бе, човек, като някакви балхиса. Това е по-трудно, отколкото си мислех. Аз си викам, тук сега ще го минем за 10 минути. Ще е бах ти лесното. Долу. Ох, бе, не по мене, бе! И по тебе, като минаваш пред мене. Оп, а това защо не ни го даде по-рано? Докато ги спасявахме, не по мен. Така. Ти не направи убийство, бе.
Няма хора, как да направя убийство? Ето е. Не, научи ги хората къде са, ти не си сериозен. Научи ги. Ай. Шадла. Чакай, че тази кокошка ще ме гръмне. Тук трябва да се респаунат. Ева, тука има бе. Няма, нали, ходих на там. Е, не си стигнал до края. Е, не съм, да. Оп. Мале, сега ще умра. Аре бе! Монстър, уби някой. Аз ще убия. Готово. Хайде! 27 да минути. Да, спряха. Еми, GG! Спасихме нашите приятели. Я да видим сега, ако натиснем този бутон. Кокошко, разкари сутката. Гледам този как бягаш от нас, не знам дали Штрак. Абе, монстър, това не е тайна врата. Това е друг път просто. По който сме могли да минем. Да, попряк. Чакай, вас, вижте. Браво на нас. Не мога му оцелиш. Аз ще. Край. Не! Край. Приключи. А? Кой се раздели? Ама проблема е, че аз не мога да ти хвана оръжието. Така да не мога да стрелям. Готово. Застреляхте. Честито. Еми, GG. Айде. Връщаме се. Гери сега наградите. Би трябвало да са две. Къде са наградите? Слез долу в гардероба. Така, гардеробната. Костюм. И... И кой е костюма? Отиваш на каски и имаш две полицейски най-долу. Само третата не сме отключили, защото не сме я да видим. То не ми се слага. What? Може би е заради костюма. Еми хора, тук ще приключваме с този епизод. Добре дошъл на новият ми аз. Не! Чакай, новото ти, знаеш какво ще му кажа? Аз съм Фейчо. Не! Ти си гейчо, не Фейчо! Не, аз съм Фейчо. Ужас! Ужас! Фейчо, ще ти влезе! Идам, Фейчо! Помощ! Таз сексуален... монстър! Ай, ма тука! Разкари се, бе! Чето иска да ти вземе нещо. Хора, ако искате още епизоди на тази игра, щупете лайк бутона, абонирайте се и напишете един коментар. Благодаря ви, че гледахте. Аз сега ще бягам от Фейчо Гейчо, защото иска да ме изнасили. Айде, чао и до утре!